Ретроспективна изложба на художника Карл Йорданов ще бъде открита утре от 18 часа в художествената галерия в Стара Загора. Изложбата е гостуваща от галерия Димитър Добрович Сливен. Включени са 48 произведения на художника. Част от тях представят живописни творби от любимите му жанрове – пейзаж и портрет. Поне пет причини има тази изложба да бъде показана на стародворската публика. Първата, разбира се, е тази, че неговия изложба в Стара Загора никога не е правена. При все, че има приятели от Стара Загора, Димитър Краджов е един сред тях, с който заедно следват. Второто е, че този изключително интересен художник, за жалост, е малко познат по простата причина, че почти цялото на творчеството се намира в Сливен, което означава, че липсата на негови произведения в другите галерии така, е допринесло за така, по-камерното отношение към него. Трябва да използвам тази дума. Трето, малцина знаят, че с неговото име са свързани някои от най-големите културни обекти на България. Карл Йорданов е роден през 1905 година в София. През 1927 завършва художествената академия. Творческата му дейност се утвърждава в областта на живописта и графиката в църковната фрескова живопис и реставрацията. Като живописец и график участва в множество изложби в страната и чужбина. С неговата специализирана дейност са свързани реставрациите на редица от най-значимите паметници на културата, сред които Казанлъшката тракийска гробница, Боянската църква и други. Редица от църквите в България така са изписани с негово участие, примерно речем Света Неделя в София едната. Но това, което по-малко се знае, че той е една от основните фигури при изписването на стенописите в храм паметника в Шипка. Тези неща е хубаво да ги знаят, защото Карл Йорданов, наистина като една многопосочна фигура, се изявява изключително успешно и много пред от публиката, още в 30-40 години, когато започва да показва свои произведения в движението на независимите художници. И отношението към него тогава е като един от най-блестящите майстори на графиката. Затова и тук в тази изложба сме показали различни техники графични, които той владее великолепно, както и така, обичайните му жанрови. В случая пейзажа, а от друга страна и към живописта, където той е най-известен като майстор на пейзажа и на портрета. Изложбата може да бъде видяна в Старозагорската художествена галерия до 27 февруари.